Гледате следобедното издание на Студио 3. Аз съм Кристияна Стефанова и ще бъда с вас до 18 часа. В следващото видео, което взимаме назаем от мрежата, ще ви покажем една интересна индийска сватба. Вижте. Индийските сватби безспорно са подчинени на строги традиции. Сега още малко информация за тях. Тези традиции са не само религиозни, но и на местните обичаи, които са характерни за отделните райони на Индия. Затова и в различните части на страната, според различни етнос на хората, церемониите леко се различават. Като цяло обаче има няколко универсални традиции, които се спазват от всички индийци. Церемонията е тясно свързана с символиката на тези традиции. И всеки един елемент от нея има специално послание или предназначение. Има семейства, които до такава степен се вманиачават, че фактическата подготовка за сватбата започва дни преди насрочения ден. Основната тежест, естествено, пада върху булката. Всъщност тя трябва да премине две задължителни процедури, които са отново белязани от традицията. Първата е обрисуването на ръцете и с хена. Това е каната, която виждате в момента. С нея се декорират ръцете и стъпалата на индийките. Това е много съществен елемент от подготовката и носи важна символика. Обрисуваните с орнаменти и ръце са символ освен на красота и на грижовност и ласка. Особено при сватбените церемонии, козметичните салони могат да предложат огромни каталози с специални сватбени композиции. Втората важна процедура е поставянето на халка на носа и червена точка на челото. В Индия всяко едно момиче на 13-14 годишна възраст, според традицията, пробива дупка на носа си. Тя символизира невинността и девствеността му. Това е задължителна процедура при всички момичета и особено при тези, които са от по-висшите касти. Така в деня преди сватбата на тази дупка се поставя халка, което означава, че булката е все още непорочна. В Индия сексът преди брака не се толерира, макар че в днешно време индийците се ориентират към западните нрави и рядко спазват тази норма. Малко информация и за червената точка, наричат я бинди. Тя се поставя задължително на челото на девойката и символизира нейната обвързаност с бъдещия ти съпруг. Сега вече биндитата са страшно разнообразни и съвсем не е задължително да са червени непременно. Има различни форми, цветове, като пазарът изобилства по отношение на декорации и бижута. Наред с това се поставя и тънка гривна наглезена на булката, който също е символ на вечната обвързаност.
Сега рязко сменяме темата. Продължаваме с спорт. Целта на България е да се класира в топ 24 на предстоящото световно първенство по спортна гимнастика в Китай. Това заяви пред Канал 3 председателят на федерацията Красимир Дунев. Въпреки травмите в отбора, България ще участва с 7 гимнастици. Остават броени дни до заминаването на световното първенство в Китай. На 26 септември пътуваме. В момента тече поредната контролна тренировка на националния отбор. Подготвени са до толкова, колкото им позволяват травмите. Наистина, последната седмица доста травми се получиха при момчетата. Явно натоварването им дойде в повече, но това е световно първенство, много важно за нас. Първа квалификация за Олимпиадата. Нашата цел е да се класираме в топ 24 като отбор. Ще е много трудно, тъй като световното ще е много, много силно, на много високо ниво, много участници, много отбори. Всеки е подготвен и отива с тази цел да се класира в топ 24. Ами да, отиваме с пълен отбор при мъжете, 6 момчета и една жена отива. Медал не мога да очакваме със сигурност. Пак казвам, това световно ще е много, много силно. Сега отново отправяме поглед към Деси Жаблянова и лютите мексикански гозби, да видим какво точно ще приготви майстор-готвачът. Деси, здравей към теб! И така, както вече ви казах, уважаеми зрители, днес ще говорим за вкусната мексиканска кухня. И сега аз ще те комуникирам не с един, а с двама готвачи. Кой като мен, нали, така да се каже. Първо да ви ги представим. Здравей! Здравейте, аз се казвам Стилян и се занимавам от сравнително дълго време с мексиканската кухня, така че смятам, че мога да ви помогна и да ви обясня всъщност какво представляват нашите продукти. Добре, сега ще представим и теб, по твоето име. Да, аз казвам си Махари и аз работя тук като готвач. Правим хубави здравословни храна и надявам се зрителите ви ще се радват да се запознаят с нашите продукти. Сигурност не идваш от Мексико, пък но харесваш тази кухня. Да, страхотно. Много харесвам лека храна, свежи продукти, по оригинална рецепта. Така че ще вие сами ще се убедите. От колко време си в България, че говориш така хубав български език? Доста време. Аз тук съм израснал, така че. За това знае. Добре, преди да почнем с определени яденета, които ще ни представите, да покажем, ето там видях едни такива големи подправки, кутии с подправки, защото за мен са много интересни, да ги покажем на зрителите и да кажете всъщност кое им е специфичното. Знаем, че в тяхната кухня, мексиканската, предимно има, първо имало само царевица, после като са открили и боб ориза вече и той е навлязал, и лютите чушки, разбира се, но виждам, че той е различен. Кажи ни малко повече за това, което виждаме в момента. Ами това е малко по-екзотичната страна на нашата кухня. Предлагаме също да покажем и нашия стандартен мексикански ориз. Да, той е просто дори ориза е по-кафяв. Да. И също така, както казах, по-екзотичната страна на нашата кухня, нашите предложения са черен императорски ориз и черен боб. Вкусът е доста по-различен от стандартния. И хората могат да се запознаят също така и с него. А къде е царевицата? Аз знам, че те едат само царевици, тези хора. Ами, в принцип, имаме царевица на витрината, имаме царевица. Да, сигурно съм, че имате. Има царевица, нали? Да не се притеснявам. Царевицата е навсякъде. Все пак трябва максимално да се доближим до Мексико, а царевицата е една от любимите съставки на мексиканците. С лютото знам и лютите чушки, къри. Разбира се, чили, къри, халапиньос. Задължителните неща. Най-лютите чушки са в Мексико, всеки знае това. Какви други подправки са характерни за тази кухня? Ами в мексиканската кухня те използват изключително много подправки. Използват кориандър, кимьон, канела, доста неща, които се съчетават перфектно с лютивите чушки, с подправките, съчетават се чудесно с доматените сосове, които те използват. Все пак знаем за салцата, те е сосът, който те употребяват изключително често и много. Мога да ви покажа нашата салца, прясно приготвена. Прясно приготвена. Вие си я приготвяте тук, покажете ми. Да, всичко. Ето там ще отидем да видим. Може да е. С
също може да опитате, защото за да се оцени качеството на едно ястие, трябва да бъде опитано задължително. Малко по-късно, защото от сега не видят, че седим и ядеме, ще кажат, така работят тези хора, отидоха да се нахранят. Майтапе се, разбира се. Добре, сега да се насочим към действия. Кое е първото нещо, което ще ни покажете днес? Първо ще ви покажем нашето бурито и как се приготвя. Добре, отиваме към място, където се приготвя бурито. Да кажем, какво всъщност е бурито? Бурито е един продукт, който се приготвя по определен начин. Буквалния смисъл на буритото е магарен, се означава, но... Това е само... Тук няма магарен. Няма тук магарен. Тук е печени, свежи меса, няма изкуствени мазнини. Сега ще ви покажа как се приготвя, нали, по-етапно. Използваме тортила. Нали? Тортила, която се стопля. Тук да даме възможност на нашите клиенти сами да подбират, нали, какви продукти да се слагат в буритото. Имаме люти, имаме не толкова люто. Ние искаме да ни покажете едно, което е свързано с традицията на Мексико, да е типичното бурито за тях. Да, типичното е да е люто. Ето стопяваме леко. Това е ориз, стандартния класика, вкусен ориз. Той изглежда по-сварен, отколкото не е така твърдо сварен, а е по-разварен, поне на мен така ми изглежда или... Ами да, по принцип трябва да е, оризът трябва да е по-мек, да не се усеща прекалено много. Трябва да има един баланс между съставките, тъй като точно това е различното на буритото. Има наистина доста съставки. Сега продължаваме с боб. Това е боб, пасиран боб. С поправки вътре. И сега ще ви покажа с телешко кайма, която е много вкусна. На нас всяки равномерно подсядайте, да има всяка една хапка месо. Това са вече салсата, едната е лута, другата не е толкова лута, но в момента ще я направим с лута. Тази, която е по-характерна. Да, по-характерна, да. Се виждат, да, на нас се, така че всяка една хапка, за да може да има от всеки един продукт да се усеща. Използваме също начос. Това е царевично. Начос. Начос. Печен лук. Много е вкусен. Няма неприятни миризми по устата. Ето. И продължаваме към... Това е топлата кухня и студената част. Добре. Ето за това, което питате. Царевицата. Любимата на всички мексиканци и на мексиканската храна. Сега тук имаме различни... Ние искаме, пак казвам, да е традиционно. Да. Традиционно. Ето, слагаме малко домати. По-точно се казва пако де гайо, на мексикански. Слагаме чедър. Това са скъпи, вкусни продукти. И най-важната част, гуакамоле. Гуакамоле. Това е продукт. Се слага, вътре има авокадо, домати. В случая няма луто, но мексикански, защото не ли, в зависимост от избора на клиентите слагаме луто. Черен пипер, лимон и се пасират. Това е, нанася се малко от цялата дължина. Защото като цяло те повече залагат на безместните продукти, каймата по-късно е добавена. В смисъл, да. Традиционната им кухня в началото е била по-безместна. Ами да, именно поради множеството подправки, множеството... Те използват доста плодове, като например авокадото, което освен, че е доста полезно, е и наистина доста често използвано от мексиканците. И месото се е наложило малко по-късно, но... То бива доста добре обогатено от тези подправки и се получава един страхотен вкус. Добре, сега какво ще направим? Това е цялото. Така че го правим... Всъщност това е много характерно за тях ястие, въпреки че изглежда на пръв поглед като бързо приготвените, да кажем, от сорта на дюнери храни. Но то си е тяхно традиционно ястие. Да, тяхно традиционно ястие, даже дори питката доста наподобява питката на арабския дюнер, но... Няма много общо. Самото ястие няма абсолютно нищо общо. Най-малкото е много по-здравословно, има много повече продукти.
Интересното е, че първоначално историята за възникването на буритото е как един човек по време на Мексиканската революция всъщност е продавал тако на улицата в количка, теглена от магаре. Оттам всъщност идва името, тъй като знаем, вероятно не, нашите зрители не знаят, но буро на испански означава малко магаре. И всъщност човекът е решил, понеже такото по принцип не се завива, и човек е решил да запази храната по-свежа и по-топа за по-дълго време, затова е решил просто да я завие в питката. Впоследствие това се харесва изключително много на хората, които са купували, така е възникнал бурито такова, каквото го познаваме в момента. Добре. Ние после ще го вкусим, за да разберем всъщност съчетанието от боб, рис и още лук и каквото има. Ако искате, дори може да го разрежем по средата, да видите просто какъв цвят и каква красота се получава. Сега ще го разрежем, за да видим какво ще се получи. Но дали колкото е красиво, толкова и ще е вкусно, това е въпросът. Всъщност хубавото на бурито е, че е по-вкусно, отколкото красиво. Дори. Визуално изглежда... Страхотно. Страхотно. За вкус не е мога да... Е още по-хубаво. Тези, така казвате ли? Така ще се убедите. Добре, ще опитаме малко по-късно. Да. За да не почнем от сега да се храним и да разберем всъщност как точно е и на вкус. Виждам наистина, че е красиво и има съчетание от много неща. Вие казвате, че това е лека храна, ама той има и боб, има и ориз, и кайман. Всъщност не е ли тежко? Ами зависи. По принцип е хубаво, понеже може човек наистина може да се нахрани с него. И да, за някои хора е тежко, за други не чак толкова. Като цяло е нещо, което защитно трябва да се опита и човек сам за себе си ще прецени дали е тежко или не. Добре. Малко по-късно отново ще се включим и ще продължим с мексиканската кухня. Какво ще покажем още на нашите зрители? Ще им покажем приготвянето на още едно типично мексиканско ястие, а именно кесадията. Тя отново се приготвя в тортия питка, само че... Дотук. Само че какви са с другите съставки, ще разберем при следващото включване. И така, колеги, това е от тук. Сега към вас в студиото и после отново на вкусно мексиканско ви каним. Да си благодарим ти. Ще те включим още веднъж до края на предаването. Студио 3 продължава след новините. Ето още от темите, които предстоят. В Студио 3 остава да видите. Моногамията – мисия възможна или кауза пердута? Да обичаш на инат или да се разделиш с любов? Кое е по-здравословно? И още как да запазим огъня във връзката? Да усиновиш дете – благороден акт или ходене по мъките? Можем ли да осигурим любов, майчина грижа и домашен уют за повече изоставени деца? Как да преодолеем пречките на бюрократичната машина? Отговорите след 16:30. Смелост, безразсъдство или импулс за ново начало? Как се започва бизнес в разгара на финансова криза? Кого обича съдбата и какво търсят хората на новото време? В рубриката «Лица» ще ви срещнем с Ганета Сагова. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.